На мен се ми харесва трудовите, защото първо тук съм родена, детството ми е минало сред много деца, много хора и затова беше хубаво. И след 36 години в Мадан се връщам пак в село, защото си го обичам и си ми харесват хората и ми е добре. Сега, че гледам крава, не ми е зле, защото няма с какво да го се занимавам. И трябва по-добре човек да се движи, защото хем са красиви родопите и на пролет, и на есен, и през лятото. На пролет, като наблюдаваш как цъфтят всички дървета, всичко е бяло, бяло и красиво. Тревичката расте. После става по-топло, но по-хубаво. А есента пък е чудесна, защото всичко, каквото си посял, фасул, картоф и други разни зеленчуци, ги прибираш и къщата ти пълна. И хората тук са добри, отзивчиви. Като има зор, се обадиш на някого, идват, помагат или действително ми помагат. Затова съм доволна от Родопите.